пак спрях видеото. Извинявам се, много се извинявам. Много се извинявам. Та е там малкото. Няма там хората чуят, слушай. Акъм бяй. Трябва да бягам. Акъм. Що? Горе трябва. Разбира се, брат. Аз акъм тук. Що? Горе трябва да бягам. Брат, телко, че... Оля, тъпи, аз чума. Това не е това на курта на бабичка. Аз чума акъм. Това се е Къде? Някой идва горе, човек, тъпи е там. Уй. Не оттам, горе. Не това. Загледай, хубаво е там. Брат, идва някой, а? Тази жената е бебе. Черна е там. Тази жената е бебе. Гледай, хубаво е там. И там. Че може да влезем така. Хора! Дяло! Хора! Има някой! Нещо станало. Брат, Има там някой! Кой е детело? Професел! слушай го е така. Виж, е така, бутни го вътре и си такой. Дай се държа, ако искаш. Няма проблем. И да, е така ще фана, виж, е така. Искам да бъдеш спокоен. Аз. Тръгва ме. Бибрям! Идем ли? Карите! Там горе, има нещо. Там горе. Чакай. Лело! Всичко трябва да кажеш, обаче. Викам, това е мъжко и... Брат, кута ми се е там горе на планината. Не си, е там тъмто. Има някой. Е там. Аз го виждам. Брат, не. Виждаш с простулка. Виждаш с простулка. Така някъде. Хора, виж и там. Е там някъде беше. Е там, брат. Да светиш така, ще някой игра. Тук ме беше някъде. Да, е там някъде. Е тук. Е там. Моля се, не го спира. Брат, не знам. Е там, е тук беше някъде. Сега ти искаш да спиш. Бахта, лелечка, гледай колко има три къщи. Колко? Едно, две, три. Чай. Много богата, брат. Ама трябва да плаща много ток. Това е много богата, брат. Три къщи. А тук това вече и бим беше. Цепи ми беше. И аз го видя, брат. Нищо мръдно. Я бе там. Хора, фърям камък. Фърам камъка. Това е пистолет. Аз да стреляме, Кришко. Ако видиш някой да идва. Лапе сал. Не бе съм, той там. Зумни, бешна, зумни. На коя? Да Зумни на малката къща е там. Брат, тази жена как има три къщи, бе? Да, ма трябва да плаща много ток. Това е на после колка. Най-яката къща, знаете ли кое? Габи. Съжалявам. Моите патрони така тоят. Има някой там. Чак нещо съм мърдал, не сме май тапя. Ще искам да бъдеш спокоен. Виж. Трябва да спуснеш целия спринт. Аз съм с гад. Хора, Хващаш го за ръката много бързо. Иначе, защото ти убийците ги знаеш колко бързо бягат. Аз съм ние с Габито с маратонки и бягаме бързо. аз съм чекни. Ако ти паднат, носете е така и бяга, бе. Бягам без. А камъни с такова, брат, без да ти пука. Там някой бързо храсти. Бягайте! Бе, за майка. Габи, изпукай, давай че те това, по-тихо бе. Хора, вече много крипи стана. Някакви коли минават от тука.
Хора, забравя да ви кажа. Искам да всичките очи. Искам всичките отворят очи. Няма там да се чуе. Хора, искам всичките отворят Предлагаме очи. по-добре да се махаме. Бе, те всичките отворят очи. Очаква да съм мъртв. Вие нещо виждате? Че става. Това не работи ли чува? Хора, Бягайте. Стоп! За цялото със семейство се заклей. скипя там. Той казва с двама. Двама са. Ти не идва там, ти не... Бе, там... Фа. Девет, моля се. Стига. Или какво се не Така. Там ако да покажа с ти. Там. Значи, да. Ей, там се скъси. Правильно. Дете коня.